На 16 ноември легендарната лондонска зала Clapham Grand беше покорена от музиката на Стефан Вълдобрев и неговия грандиозен бенд Обичайните заподозрени в лицето на Иван Лечев, Стоян Николов Стунчи, Мирослав Иванов и Веселин Веселинов Еко. Събитието беше част от третия лондонски фестивал на българската култура, организиран от Българския културен институт в Лондон. Добре дошли на лондонска територия. Благодаря ви много, че бяхте тази вечер тук. Как се чувствате всъщност сред българска публика на английска територия? Аз лично добре. Като дома си. Доста добре. Това са българите всъщност, които ако бяха останали в България, аз лично бих бил много щастлив. Предполагам, че всички бих бил. Аз също мога да кажа така, че понеже обикалям от известно време и в Америка и така нататък. За съжаление, виждаме едни много готини българи, които ги няма в родината им. Точно така. Но пък за радост ги виждаме. Но пък за радост ги виждаме. Да. Но за нещастие те не са България. Но за радост ние сме при тях. Те ни липсват, това е цялата работа. Да. Това са българите, които не слушат чалга. А колко най-добре би било всичките да сме си на едно място, за да сме си така един до друг. Слонно. Аз пък, понеже може би най-много от всички тях обикавам на събития, организирани от различни културни центрове български. Защото си най-културен? Защото съм най-културен, да. Най-централен. Няма, гарантирам ви, няма такъв толкова активен културен център. С такава програма и такива събития. Ева бя, пътувах с кораба на най, слушах тръбите на Ерихон. Защо сте се нарекли обичайните за подозрени? Иван ще ви отговори на това. Защо е кръстник? Защото ние винаги и навсякъде присъстваме. Най-кратки отговор. Ние сме незаобиколим фактор. Всеки един от нас. Ние сме пет незаобиколими фактори. Във всяка една група българска. Всеки един проект. Нещо повече, защо? Е, така е. Това изчерпва смисъл. Значи ще ти кажа защо. Защото всеки от нас е много зает музикант. Успешен в някаква степен, голяма в повечето случаи. С много и проекти. И в много различни проекти. И един ден преди години обаждам се на Ванката, казвам, че еди когато ще имаме концерт. Той вика с кой ще свирим. И казвам Стунчи, Миро, Еко. След тези, да. И той, обичайните за подозрение. Музиката е тази, която ви събира на сцената. А има ли още нещо, което ви събира извън сцената? Не само музиката ни събира, събираме и от приятелството един между нас. Един път Стефан ни събра с готвени свинско с боровинки и с ягоди. Това е друго нещо, което ни е събирало. Мен да събирам от табла, когато и череш. Падна там. Ама той измислил табла. И интересът един към друг е неизчерпаем. Да. И това се личи, когато сме на сцената, че всеки изпитва удоволствие от работа с другия. И затова хората винаги... Аз съм бил нарекал работа. Да, даже не е работа. Значи е кепър. Да, забелязвам, защото че имаше много млада публика. Всъщност публиката беше млада тази вечер тук. Винаги е така, да. Винаги е така. И вечерта беше млада. Да. Тя все още е млада. Все още е млада. Факт, което много ме радва лично мене, защото някакво се лъжаме. Минало е доста години от началото и всеки така творец, когато види, че публиката се сменя, има голямо удоволствие. Аз също искам да благодаря на българите, които са тук, защото те са избрали да запазят себе си, вместо да станат едни чалгаджи и да останат. Аз специално искам да благодаря на Иван Лечев, младши. Който живее тук и ме прибрам при себе си. Много е приятно синът и да те прибере при себе си в кратка дума. Това е... Аз почвам да живея в един много красив филм. Дай Боже, този филм да е дълъг и да трае така. И ние да участваме в него. И ви да участваме. А ние вече участваме. Да.